пяче балет. Аз много обичам балета. Винаги съм бил голям почитател на това изкуство. Често организирам турнета в Италия на различни балетни трупи, но в частност гастролите с трупата на Софийския национален балет винаги са били особено успешни и специални за мен. Първото турне, което организирах с българския балет, беше през 2006 и тогава се роди една много голяма любов от страна на италианската публика към българските балетни артисти, която продължава и до днес. Публиката е много топла, освен това аз имам наблюдения, защото съм танцувала из цяла Италия и наистина се доближават много по топлина към нашата публика. Много ни пляскат, не само на финала на спектакъл, по време на целия спектакъл се чуват аплаузи и се усеща добро настроение и от страна, и от сцената, и от салона. Пожелавам си да сме живи и здрави да се върнем, за да можем да радваме и нашата си публика и да покоряваме следващия връх и сцената на Болшой театър през май месец. Много ни харесва спектакъла. Моята дъщеря днес за първи път в живота си гледа класически балет. Какво ти харесва най-много? Кажи, де? Балерината! А на мен много ми харесва балетистът. Аз за първи път гледам Дон Кихот и главният балетист е наистина страхотен. Много чаровен, артистичен и емоционален. Наистина, цялата трупа е невероятна. Много ми харесват костюмите в спектакъла, танците и изпълнението им, както и артистът, който изпълнява ролята на Санчо Панса. Страхотен комик е и наистина ти доставя огромно удоволствие да го гледаш. Много харесвам хореографията, която е в оригинал и това е много ценна находка. Артистите са прекрасни и спектакълът е наистина разкошен. Признавам, че съм много впечатлена от спектакъла. Трупата безспорно е на много високо ниво. Съставът е млад, с много енергични и талантливи попълнения. Признавам, че се възхитих и на високото ниво на техниката, която имат всички танцори, а прима балерината е великолепна. Не мога да откъсна поглед от нея. Толкова е лека, истинска находка. Браво! Танцорите са много технични и изключително чисто и прецизно изпълняват задачите си. Солистите са на световно ниво, но и ансамбълът е много силен. Оценявам много високо актьорската игра на всички и намирам цялата продукция за изключително интересна и отлично направена. За първи път гледам българския балет, но съм виждал много различни версии на Дон Кихот, изпълнени от най-добрите трупи в света. Вашата е невероятна и досега коментирахме с моите колеги, че много бихме искали да гледаме и други спектакли, изпълнени от тези артисти. Лебедово езеро, Спящата красавица, Жизел. На базата на това, което виждам тази вечер, за мен би било безкрайно интересно да видя още от българския балет.